Никога не съм си мислила, че ще мога да направя това. Да отворим новия ми MacBook Pro. Направо си е нереално. Аз още не мога да повярвам. Черене. Поръчах сив. Wait a minute. Той черен е още по-як. Интересно. Идва с черен кабел. Много яко. Имаме оная тухла, дет ми трябваше, когато си взимах iPad-а. Странно решение това да е бяло, това да е черно. Много яко. Тук имаме опътване, бла-бла. Глупаците ми казаха, обаче поръчах сив. Писаха ми имейл, че има ли лаптопа наличен, обаче го имали само сив. И аз си викам, what the fuck, аз сив го поръчах, но те са имали предвид, че са го имали само черен. Сега знам, че на този остават много отпечатъци, обаче